Държавната железница въвежда поетапно във всички гари нова система за издаване на билети. Тя е интернет-базирана и осигурява връзка между отделните гари в страната, обясни Борислав Тасков, който е мениджър информационни технологии в БДЖ. Поетапното въвеждане е започнало от началото на декември. До момента 40 гари издават новите билети. Мениджърът на БДЖ не отрече, че смяната на системата за издаване на билети е създала затруднение, но увери, че занапред хората много бързо ще бъдат обслужвани. По отношение на картите с отстъпка Класик, Борислав Тасков разясни, че данните на притежателите се въвеждат еднократно. При следващото издаване на билет на гишето с четец ще се въвежда нужната информация. В историята остават всички тефтери и списъци, които трябваше да попълват на гишетата. Освен за пътниците и служителите, системата ще бъде от голяма полза и за НАП, където ще се отчита всеки билет, обясни Тасков. Следващата стъпка е да се свържат и кондукторите във влаковете, за да се следи в реално време колко билети се издават от малките селски гари, където няма гишета за билети. Публична тайна е, че много от кондукторите си изкарват допълнително по някой лев, като не издават билет. Желанието на БДЖ е да се прекъсне порочната практика. В момента онлайн билет може да се закупи само през сайта на БДЖ за 8 влака.